Дай ми кафето, бе. Аз... Казаха ми да не го... Кой ти каза, бе? Искам с една хубава усмивка да ми донесеш едно хубаво кафе. Нали запомни какво? Остава, бе, хубавец. Паднах по стълбите. Много ритат тия стълби. Писна ми от македонски, сръбски, гръцки и турски тапанари. Балканите са кенев. Адвокат Топалов, много ми е приятно. Става да пречиш на един скулптор. Типа си много хубав, бе. Манекенче. Какво каза шефът? Да го застреляме или само да го раним в главата? Беше се объркал. Трябваше някой да ти плесне два шамара. Ти по-висок ли си станал? Или аз малям? Скилайте се, пичове. Яна Танева. Госпожо Танева, ние наистина имаме много голяма нужда от вас, особено Киров. Има нужда перфектно да се изкара с вас. Тодоров. Яна Танева. Здравейте. Накрая ще станеш, ще играе един стоп от слънта. Изчезвай, пингвин. Извинявайте. Какво се извиняваш, пи ти, бе? Аз го разбрах. А вие сте и пак сте ключовете, бе! Точно за вас се връщаме, бе. Мотоциклетист. Уволних го. В какъв смисъл? В метафизичния, що? Имах да му връщам 2 DVD-та. Чакай, ти колко имаше по български език в училище? Питам, защото или аз не говоря правилно, или ти не разбираш майчиния си език. Да броиш поне можеш ли? Един мъж отива при жена си и вика: жено, май съм болен от птичи грип. Що, бе? Сутринта в банята гледам, патката ми умряла. Наистина нямам идея за кого говорите. Сетихте ли се сега? Сега да. Да. Ти с кой мислиш, че говориш? Аз съм Илкане. Бао-бао. Росане, започва да става леко сантиментално педалско. Кучето умря, да живее кучката е положението. Ти нищо не си направил. Само малко уби майка му. Тишо! Курви! Курви! Тишо! Здравейте, кучкотор! Кой има на тази, брат? Липсват и шамарите на татко, това е им. Сетил се, че мога да точи ДДС, не се сетил, че трябва да ми отчислява. Тишо, още не си се съблякал. Нямам бански. Погаща. Не носи. Нали знаете какво казват за Бургас? Всички продават нарязан хляб, само там е нацепен. Живота е като тая чаша с уиски, момчета. Малко е, но докато не го изпиеш, не можеш да разбереш ментеля е мамка му. Те изям, бе! А гаргите стават ли за ядене? Защото искам всеки ден да пробвам нещо ново. Сивака веднага се надушихме, защото и двамата сме хищници. Направил съм толкова свирки, че след 2000-та спрях да ги броя. Ама не мога да разбера този театър. Много кръща дебата. Владко, какво става, моето момче? Нищо не ти разбрах по телефона. Ела да кажеш. Бриза, какво ти става, бе? Като развърза на мастия си. Още ли излизаш с онази актриса? Излизам, да. И влизам често. Ако някой ме пита къде ходя вечерно време, ще му кажеш, че ходиш на танго. Айде, Мечо, да ти чуя гласчето. Напоследък те сънувам с сутиен. То път ти не пиеш. Донеси му морков да гризели, дай да знам. Бургас, София, 2 часа. Това не е ли престъпление? За това, което стана вчера, никой не трябва да разбира, нали? Да, няма проблем. А за това до вечера? За него също. Това е нещо много скъпо, предполагам. Как па много скъпо? Само 2 пъти колкото колата ти. Явно ме бъркате с някой. Аз съм уважаван бизнесмен. Данъкоплатец. Всичките ми пари са чисти. Между другото, вече съм недосегаем. 6-та степен. О, чакай, бе, хепи бърдей. Няма ли да я прибираш вече? Не знам колко часа. За един голям плебей. Не бе, Ивак, плейбой, ей, ще ги причукам ти. Плейбой, бе, базикам се. Знаят откъде е тръгнал буса. Мести ме лабораторията. И като стана дума за тегляне на черта... Дами! Няма дайте една бира да не гледа тъпо. Проклет. Векът е разглобен. О, дял проклет. Векът е разглобен. О, дял проклет. Векът е разглобен. О, дял проклет. Векът е разглобен. Разглобен. О, дял проклет. Векът е разглобен. О, дял проклет. Росене. Ти ще госна, бе, братле. Това сега не е ли малко интимно?
Ти ще си хубав мъж, имаш харизма. Само че аз не съм педал, бе, брат. Или тръгвам, или оставам. И двата случая утре ще си мисли за мен. Знаеш какво? Ако искаш да не си капо, ела да довършиш. Какво е също? Консерви. Защо са така пакетирани? Защото са пакетирани консерви. Рол, да. Той е много симпатичен. Мерна года. Инспектор Христов, добра вечер. Човека е влюбен в мене, казвам ви. Вчера влезе в спа центъра само за да ме види по пътлак. Леко с часовника, че му е подарък. Само ще си поговорим. Обещавам ти. Сега вече може да си поговорим. А това, че ти спасих живота от италианците? Това не беше много убедително. Трябва да упражняваш интонацията. Целият ти бизнес в момента съществува благодарение на мен. Това вече се получи. Пак ли порно гледате, бе? Абе, напре едно нормално здрасти, бе, Владо, бе. Абе, как ще ги задържи, бе? Това е нашия митничар, бе, глупендер. Не думай, Владко! Нали е бар? Аз съм баровец, по принцип. И пивам си, отпускам се, ставам общителен, разговарям с хора. Ето сега, например, разговарям с тебе. Що без мене, бе? Надуха ми главата, така ми стана. Смацка ли си чатиш, бе? Какво си се опулил така? И най-изненадващото е, че ние нямаме нищо общо с тази работа. Сега ходи разправя, че нямаш сестра. Именно. Искам го утре тук и всичките му пчелички на приятелска беседа. Абе, той е вафата, не е ли отслабнал малко? Докарали са нови английски чайове и всяка сутрин пие по един различен, между 10 и 11. Нека да натиснем пауза, докато се успокои ситуацията. Пауза, бе! Това да не е касетофон, бе! Прави се, разглеждайте. Някой ден и вие може да си купите такива. Кой е живот и здраве. Какъв е този звер, бе? Ти колко й даваш? 15. Ти лут ли си, бе? С тая кола нито едно гадже не ми е отказал. Питам те как ти е първата, много съм нервен. Секс, бок, 34, с лято. Пак ли рандеву, бе, копене? Нали знаеш? Няма лоши ученици. Няма лоши учители. Обяснявам ти се в любов, но май нещо не ми се получава. Ба ти тъпата патка! Къде беше? На лов за курви. Къв коси имаш ти, бе? Къв коси има тоя, бе? Тук нищо няма да ми липсва. Тук са само перуки, вафли и курви. Русо или черно? Кестенял. Кестенял? Ти изобщо не ги забелязал, бе. Ти тъшак ли си правиш с мен? Бършо. Играта явно ще загрубе. Играта свършва, когато аз реша! Ром един. Агент под прикритие. Мисията ти е изпълнена успешно.